От резолюцията ви става ясно, че всъщност вече усилено се готвите за предстоящите президентски и местни избори до година. Дори е ясно формата, в който ще се явявате, Синя коалиция плюс. Защо този формат? Разговаряно ли е с СДС да се стигне от този формат? Ние имаме решение на Националното събрание през миналата година за коалиция с Съюза на демократичните сили. Създадохме Синя коалиция и се явихме на парламентарни избори в такъв формат. На това съвещание само потвърдихме, че започваме изпълнение и на местно ниво на това решение на Националното събрание за коалиция за местни избори във формат Синя коалиция плюс, защото на места всички председатели на организации, посочено е, че носят лично отговорност за разширяване на коалицията, тъй като все пак са местни избори, като търсят партньори в десния спектър, партньори, които припознават програмите и принципите на ДСБ и на Синята коалиция като формирана такава. Очакваме разширение в посока граждански сектор, бизнес. Но това е решение вече по места, защото пък структурата на ДСБ е хоризонтална. Местните организации са автономни в взимане на решения за местни проблеми и местни избори. Като формата Синя коалиция плюс е решение за всяка една местна организация по места. В Пловдив вие оглеждате ли се вече за партии, организации, които да попаднат в този плюс? В Пловдив гръбнака на Синята коалиция ще бъдат Демократи за силна България и СДС. В плюса кой може да попадне? В плюса ще попаднат всички онези десни партии, които са близко стоящи в център дясно и които споделят програмите. Очакваме подкрепа и от бизнеса. Обсъждате ли вече кандидати за кметове? Не, много е рано. Много е рано. Ние трябва да сложим основата. Сега, като формат, като виждания, като цели, а кандидати, листи има много време. Все пак година и половина. А възможно ли е варианта Синя коалиция плюс и ГЕРБ с общ кандидат за кмет на Пловдив? Допускате ли такава възможност? ГЕРБ заявиха, че ще се явяват самостоятелно на избори и до момента няма промяна в това решение. Така че няма как да го коментирам като вариант. Да. И друга пловдивска тема. От началото седмицата стана ясно, че всъщност държавата има намерение да си вземе или поне прави постъпки да си вземе дела в Пловдивския панаир, да си върне мажоритарния дял. Но някакси между нападките между министъра, който обвиняваше в определени нередности ръководството на панаира, отговора от панаира, не се спомена по никакъв начин на община Пловдив, собствеността на община Пловдив, участието на община Пловдив. Вас притеснява ли ви това? Държавата се грижи за нейната си собственост. Общината трябва да се грижи за своята. И тук е големия проблем, че общината не се грижи за своята. Защото неведнъж е повдиган въпроса, че господин Атанасов трябва да изиска от управителния съвет на Пълдин Туринвест информация за всичко това, което се е случвало от създаването до днешния ден с това дружество, защото в това дружество... дружество... Само да припомним на зрителите, че Пълдин Туринвест е всъщност дружеството... Смесено дружество между община Пловдив и фирми на господин Гергов. Община Пловдив апортира като свой дял 12 имота в Стария град и 4 терена на приблизителна квадратура 450 хиляди квадратни метра. Много голяма собственост заложи община Пловдив. Тогава мотива, който беше изложен пред Общински съвет, беше много благороден да се създаде това дружество с две много високи цели. Възраждане на Стария град и превръщането му в туристическа атракция, част от туристическата пътека на Пловдив. И втората голяма цел е община Пловдив да получава дивиденд от панаира след влизане на това дружество в акционерното дружество Международен пловдивски панаир. Случиха ли се тези две цели? Нещо повече, разписано е, че всяка година общината ще получава дивиденд, който ще се превежда по бюджетна сметка за нуждите на социални дейности, инфраструктура, образование. И нищо до момента не се е случило. По-тревожното е друго, че всеки опит да се търси информация
лично аз съм правила неведнъж, е пресрещнат с мълчание. Аз имам предложение от кого сте поискала информация? Аз направих предложение до Общински съвет, в което съвсем спокойно, съвсем коректно поисках представителя на Община Пловдив в смесеното дружество Пълдин Туринвест да представи програмата на дружеството, което между другото е заложено в устава и договора като срок 30-дневен от учредяването, значи преди 3 години е трябвало това да се случи, да се представи. 4 години, може би вече. Да, толкова. Да. Програма за изпълнение на всичко онова, заради което се създаде дружеството. Да се представят решенията на съвета на директорите за увеличаване на капитала, защото Община Пловдив влезе като мажоритарен собственик. 75% от акциите бяха собственост на Община Пловдив. И с много по-малко. С едни прехвърляния, едни схеми, да вляза и аз в речника на премиера, процентите станаха под 25. И тук е големия проблем. Когато е сключван договор, когато е гласувано решението за създаване на това смесено дружество, никой не е изискал да има текст, който да ограничи тази възможност. Да не се допусне падане на капитала на Община Пловдив под 50%. И така общината на практика няма собственост, няма и дивиденд, на практика има символично участие в панаира. Аз вчера четох, че господин Гергов казва, че държавата на празно се вайка. Тя може да взима решения. Вярно, че е с 49%, но 12% има общината и става мажоритарна.